Устните на пациентката преди поставяне на филър 0,5. Не, между другото беше малък и минава бързо. Добре. Не усещам. При поставянето на филъра използваме 6 мм канюла, атравматична, за по-малък дискомфорт на пациентката. Нищо не усещам. Добре. Така ми харесва. За още интересно дентално съдържание ме последвайте в TikTok, Facebook и Instagram. За запазване на час с предварителна уговорка в Viber и WhatsApp.